днешното видео ще разгледаме нови ключови стратегии и ще продължим да надграждаме знанията си в трейдинга. В предишните видеа обясних подробно за Break Entry Test стратегиите, Support и Resistance нивата, тренд линиите и свечните модели. Сега ще разгледаме различните видове триъгълници, wedge формации и флагове. Как да ги разпознавате и да търгувате с тях. Ако искате да подобрите анализа си, това видео е точно за вас. Започваме с видовете триъгълници. Descending Triangle, нисходящ триъгълник. Това е bearish графична фигура в техническия анализ, която обикновено сигнализира за продължение на нисходящ тренд. Как да я разпознаем на графиката? Хоризонтална долна линия, подкрепа. Цената достига до определено ниво няколко пъти, но не успява да го пробие надолу веднага. Нисходяща горна линия, съпротива. Всеки следващ връх е по-нисък от предходния, което показва, че продавачите стават все по-агресивни. Какво реално се случва? Цената пада до съпорт. Купувачите я вдигат, но следващия връх е по-нисък. Следва нов тест на съпорт и пак по-нисък връх. Това означава, че купувачите не могат да направят по-висок връх. Натискът от продавачите нараства и обикновено завършва с пробив надолу. Продавачите стават все по-агресивни, а купувачите защитават едно и също ниво. В какъв контекст е най-силен? Най-валиден след нисходящ тренд, като continuation. Тогава шансът за пробив надолу е по-голям. По-рядко след възходящ тренд, тогава може да стане обръщане, но вероятността е по-малка. Как се търгува? Класически breakout вход. Изчакваме ясен пробив под съпорт, свещта трябва да затвори под нивото и вход на breakout при ретест. Stop loss над последния lower high, take profit минимум 1:2. Ретест стратегия по-консервативна. Изчакваме пробива, цената се връща да тества стария съпорт, който става резистенс. Фалшиви пробиви. Descending Triangle може да пробие надолу, да се върне обратно вътре и след това да пробие нагоре. Затова изчакваме затваряне, избягваме вход вътре в формацията, гледаме обема при истински брейкаут, често се увеличава. Таймфрейм най-надежден на 1 час, 4 часа и 1 ден. На 5 минути работи, но има повече фалшиви пробиви. Чести грешки, влизаме в средата на формацията, тесен стоп. Следващия триъгълник е Ascending Triangle, възходящ триъгълник. Това е бичи графичен модел в технически анализ, който обикновено сигнализира за продължение на възходящ тренд. Как да го разпознаем на графиката? Той се формира с хоризонтална линия на съпротива и възходяща линия на подкрепа. Какво реално се случва? Цената стига до резистенс. Връща се надолу. Следващото дъно е по-високо. Отново тест на резистенс и пак по-високо дъно. Това означава, продавачите не могат да направят по-ниско дъно. Купувачите постепенно натискат нагоре. Най-често завършва с пробив нагоре. В какъв контекст е най-силен? Най-валиден е след възходящ тренд като continuation модел. Тогава вероятността за брейкаут нагоре е най-голяма. По-рядко след нисходящ тренд може да стане обръщане, но статистически е по-слабо. Как се търгува? Класически брейкаут вход. Изчакваме ясен пробив над резистенс,
Свеща трябва да затвори над нивото и вход на breakout. Stop loss под последния higher low. Take profit 1:2. Ретест стратегия по-консервативна. Изчакваме пробив над резистенс. Цената се връща да тества стария резистенс, който става съпорт. Вход. Това намалява риска от фалшив брейкаут. Фалшиви пробиви. Ascending Triangle може да пробие нагоре, да се върне обратно и да пробие надолу. Затова изчакваме затваряне, избягваме рано влизане, гледаме и обема при брейкаут. Трябва да се увеличава. Таймфрейм най-надежден на 1 час, на 4 часа и на 1 ден. На 5 минути работи, но фалшивите пробиви са по-чести. Чести грешки. Влизаме преди пробива, търгуваме в средата на формацията, игнориране на основния тренд и поставяне на твърде тесен стоп. Следващия триъгълник. Това е Symmetrical Triangle. Той е графична фигура в технически анализ, която сигнализира за период на консолидация и предстоящ пробив. Най-вероятно е в посока на предишния тренд. Имаме понижаващи се върхове и повишаващи се дъна. Двете тренд линии се събират в точка. Тук няма хоризонтално ниво. Какво се случва? Купувачите успяват да правят по-високи дъна. Продавачите успяват да правят по-ниски върхове. Диапазонът става все по-тесен. Пазарът се компресира и се готви за силно движение. Най-често пробивът е в посока на основния тренд. Например, в uptrend по-вероятен пробив нагоре, в downtrend по-вероятен пробив надолу. Но теоретично може да пробие във всяка посока. Най-надежден е като continuation модел след ясен тренд. Как се търгува? Breakout стратегия. Изчакваме ясен пробив извън формацията. Свеща трябва да затвори извън линията и вход в посока на пробива. Стоп лос от другата страна на триъгълника или зад последния свинг. Take profit минимум 1:2. Ретест стратегия. По-консервативна. Изчакваме пробив и ретест на пробитата линия и тогава влизаме в сделка. Symmetrical Triangle не показва посоката. Посоката се определя от основния тренд, пробивът и потвърждението. Rising Wedge обикновено е bearish формация. Когато се появи в uptrend, сигнализира за възможно обръщане. А когато се появи в downtrend, се разглежда като continuation модел, т.е. движението надолу продължава. Как да го разпознаем на графиката? Има по-високи върхове и по-високи дъна. И двете линии се стесняват нагоре. Формата му е стесняващ се възходящ канал. Психологията, която седи зад модела. Пазарът още се движи нагоре, но инерцията отслабва. Дъната и върховете се сближават, обемът често намалява. Това показва, че купувачите губят сила. Как се търгува? Изчакваме пробив под долната линия, свеща да затвори под формацията, вход шорт, стоп лос под последния връх, take profit 1:2. Falling wedge обикновено е булиш формация, най-често в downtrend сигнализира за обръщане нагоре. В uptrend се разглежда като continuation модел, т.е. движението нагоре продължава. Как да разпознаем Falling Wedge на графиката? Имаме по-ниски върхове и по-ниски дъна. И двете линии се стесняват надолу. Формата му е като стеснява се нисходящ канал. Психологията, която седи зад модела.
Пазарът продължава да пада, но спадът губи импулс. Продавачите стават по-слаби. Това показва, че натискът надолу намалява. Как се търгува? Изчакваме пробив над горната линия. Изчакваме и свеща да затвори над формацията. Вход лонг. Стоп под последното дъно. Риск печалба 1:2. Таймфрейм най-надежден на 1 час, на 4 часа и на 1 ден. На нисък таймфрейм повече фалшиви пробиви. Чести грешки, объркване с channel, влизане вътре в формацията и игнориране на обема. Така, сега продължаваме с флаговете. Bullish флаг, бичи флаг е една от най-класическите continuation формации. Bullish флаг е continuation формация, която се появява след силно импулсно движение нагоре. Визуално прилича на знаме, състои се от две части. Първа част – силно, почти вертикално движение нагоре. Втора част – флаг. Кратка корекция надолу или странично движение в малък канал. Структурата му представлява: имаме силен булиш импулс, последван от малък низходящ канал или лек наклон надолу. Какво реално се случва? Купувачите агресивно изтласкват цената нагоре. Част от трейдерите прибират печалба. Пазарът прави кратка почивка. Нови купувачи влизат. Трендът продължава нагоре. Булиш флаг не е обръщане. Това е консолидация преди продължение. Валиден е когато имаме ясен силен тренд нагоре, флагът е малък спрямо импулса, обемът намалява по време на консолидацията. Как се търгува булиш флаг? Първо, изчакваме пробив над горната линия на флага. Свеща трябва да затвори над формацията. Вход при breakout или вход при ретест на пробитата линия. Стоп лос под последното дъно в флага или под долната линия на канала. Take profit минимум 1:2. Чести грешки. Бъркаме с wedge, влизаме без силен импулс и твърде дълга консолидация. Тогава вече не е флаг. Търговия в слаб или рейндж пазар. Таймфрейм най-надежден на 1 час, 4 часа и 1 ден. На 5 минути работи добре при силна волатилност, например при крипто. Bearish флаг. Това е continuation формация, която се появява след силно импулсно движение надолу. Състои се от две части. Силно почти вертикално движение надолу и флаг, кратка корекция нагоре или странично движение в малък канал. Структурата на формацията: имаме силен низходящ импулс, последван от малък възходящ канал или странично движение. Движението във флага е по-слабо от импулса. Флагът обикновено се движи в посока обратна на тренда, леко нагоре или странично. Какво реално се случва? Цената пада агресивно надолу. Част от трейдерите прибират печалба. Пазарът прави кратка почивка или лек отскок. Продавачите се връщат, спадът продължава. Bearish флаг не е обръщане, това е консолидация преди продължение на спада. В какъв контекст е най-силен? Най-валиден е, когато има ясен силен низходящ тренд. Флагът е малък спрямо импулса и обемът намалява по време на консолидацията. Как се търгува bearish флаг? Изчакваме пробив под долната линия на флага. Свеща трябва да затвори под формацията. Вход при breakout или вход при ретест на пробитата линия. Стоп лос над горната линия. Take profit 1:2.
Чести грешки. Объркване с уедж, влизане без силен импулс, прекалено дълга консолидация, това вече не е флаг. Влизане в слаб или рейндж пазар. Таймфрейм най-надежден на 1 час, 4 часа и 1 ден. На по-ниски таймфреймове, като 5 минути, работи, но има повече фалшиви пробиви. Това беше третата част от поредицата с стратегиите. В следващото видео продължаваме с останалите.